5 факта за Адолф Хитлер. Здравейте на всички, аз съм доктор Николай Шекеров Калуники и ще ви представя 5 малко известни факта за Адолф Хитлер. Моля, не приемайте видеото като пропаганда на личност или идея. Факт номер 1. Адолф Хитлер е вегетарианец и любимото му ядене е било фасул. Факт номер 2. Хитлер много обичал да яде шоколад и сладки изделия. Факт номер 3. Хитлер като дете е щял да се удави и е спасен, забележете, от свещеник. Факт номер 4. Всяка сутрин Хитлер е правил нацистския знак и е правил специални упражнения за него, за да може да се заздрави ставата. Факт номер 5. Приема се, че Адолф Хитлер не е умрял в бункера, според някои спекулативни твърдения, и че е избягал за Аржентина по пътя на плаховете. Споделете долу в коментарите вие какво мислите за този политик и мислите ли, че е успял да се спаси хитро, като избяга от Германия и продължава живота си някъде в Аржентина. Разгледайте моят YouTube канал, ще се видим скоро. Чао!